И така, уважаеми зрители на телевизия РН, ето че дойде времето на големият матч, последният матч на финалния турнир за Купата на България между Фрегата Бургас и Добруджа. Двата състава, които извоюваха право да оспорват трофея в тазгодишното му издание. Как се случи това? Във вчерашният първи състезателен ден на турнира шампионите от Добруджа, които се представят с зелени спортни екипи в спортна зала Младост, успяха да надиграят драматично след две продължения Спартак Варна 32/20 гола, а Фрегата Бургас се наложи над Интер Академик 33/28. В момента на вашите екрани се представят хандбалистите на Добруджа, които са в състав: Емил Иванов и Николай Костадинов, вратари; Николай Запрянов 4, Светослав Бошков 6, Венци Петров 10, Красимир Коев 13, Стилян Стоянов 15, Александър Кирилов 17, Джошкун Якубов 18, Свилен Христов 19, Костадин Иванов 20, Димитър Йосифов 21, Йордан Стоянов 22 и Съби Кирилов 26. Треньор на отбора Георги Андреев. Фрегата Бургас. Марин Илиев, номер 1. Втори Димитър Асенов. Ивелин Топкаров с номер 4. Мирослав Симеонов 7. Симеон Джемпериев 8 номер. Номер 9 Иван Маджаров от младежката формация на Фрегата. 10 Александър Димитров. 11 Димитър Петков, единият от топ реализаторите на състава. Капитана Николай Андреев 13, Николай Станков 19, Мелен Стоянов 20, Христо Йорданов 23, 26 Пламен Иванов. Човека половин отбор. 81 Росен Колев, още един от младежите на Фрегата. 88 Стоил Чиликов и 91 третият вратар Светослав Георгиев. Менеджер на отбора Никола Добрев. Финалната среща, уважаеми зрители, ще ръководи международната двойка Силвия Марковска и Йонко Вутов. Делегат на Българска федерация хандбал Иван Костов, заедно с Десислав Симеонов. Всичко е готово за начало на този двобой. Съперниците се поздравяват преди да чуем първият съдийски сигнал. Какво още можем да кажем в началото на двобоя? 18 години след 1996 година отново наблюдаваме финален турнир за Купата на България. Тогава Порт Бургас, бургаският клуб се казваше Порт, надигра в финален дуел Шумен. Ще вдигнат ли и днес бургаските хандбалисти Купата на България? Ще узнаем след 60 минути игра. Да се надяваме, че няма да се стигне до продължение, както стана в вчерашната първа полуфинална среща между отборите на Добруджа и Спартак. Стартов състав на домакините от Фрегата Бургас. На вратата Пламен Иванов, на лявото крило 13 Николай Андреев, 20 Милен Стоянов, 11 Димитър Петков, 2 Димитър Асенов, 23 Христо Йорданов и 10 Александър Димитров. Отборът на Добруджа. На вратата с номер 16 Емил Иванов, 22 Йордан Стоянов на лявото крило, номер 10 Венци Петров, 18 Джошкун Якубов, 4 Николай Запрянов, 13 Красимир Коев Чакала и 15 Стилян Стоянов. Топката е открадната от зелените хандбалисти. Ще има ли първи гол в матча? Не. Бързо се върна Николай Андреев и спря набега на Стилян Стоянов. Продължава нападението на Добруджа. Шампионите, които
Пак да кажа, положиха максимални усилия. Фортуна бе на тяхна страна с нощи в матча срещу Спартак. Коев. Венци Петров близо бе до открадване на топката. Христо Йорданов. Сега блокада срещу стрелбата на Венци Петров. Но атаката на зелените все още не е завършила. Джошкун Якубов, хандбалиста, който в матча срещу Фрегата Бургас за първенството на 1 декември тук миналата година бе много настъпателен, много настойчив и реализира 8 гола. Андреев, Мелен Стоянов, Димитър Петков, Йорданов. Мелен Стоянов, Петков. Много изтеглена напред е защитата на Добруджа. Това не позволява на Фрегата Бургас да направи своята игра в подстъпите на полето на Емил Иванов. Николай Запрянов, който играе изтеглен напред, прекъсва връзката между разпределителя и първи гол в матча. Първи гол в матча, той е на Красимир Коев. Мелен Стоянов. Йорданов. Александър Димитров. Много агресивно започват добричките хандбалисти. Явно залогът в матча е голям. Тук няма никакъв спор. Победителят ще вдигне купата на България. Димитър Петков. Гол! Един на един. След попадението на един от двамата основни реализатори на Фрегата Бургас, той се представи силно и в вчерашната полуфинална среща срещу Интер Академик. Дано така му потръгне и днес срещу Добруджа, както започна. Венци Петров. Джошкун Якубов. Срещу него Митко Асенов. Открадната е топката. Александър Димитров сам се понася напред. И гол! 2-1 за Фрегата. След като гостите от Добруджа откриха резултата, ето че в четвъртата минута е на лице пълен обрат. 2-1 вече е резултата в полза на Фрегата. Видяхте отговора на Джошкун Якубов. Два на 2. Такъв матч искат да наблюдава публиката тук в зала Младост, когато почти е изпълнила всички места. Христо Йорданов, Асенов. Чудесно взаимодействие. Чудесно взаимодействие. Завършва с гол на Митко Асенов. Фрегата и сега намеса на Пламен Иванов. Топката остава владение на зелените, които продължават своята атака. Трима различни голмайстори до този момент за Фрегата Бургас. Якубов. Голът се зачита. Зачита се голът. Имаше известни колебания или по-скоро липса на синхрон в отсъждането на Йонко Вутов и Силвия Марковска, но голът е зачетен. Той е втори на сметката на Джошкун Якубов и още едно равенство. Започва 6-та минута от началото на двобоя. 3-3. Андреев е спрян пред 9-метровата линия. Петков. Христо Йорданов. Александър Димитров. И 7-метрово наказателно хвърляне след тази акция на Александър Димитров и официално предупреждение получава хандбалиста с номер 22 Йордан Стоянов. Мирослав Симеонов, който не се появи вчера при изпълнение на наказателните хвърляния, сега се заема с тази задача да прати топката в мрежата на Емил Иванов. Миро Симеонов срещу Емил Иванов. Категоричен Мирослав Симеонов. 4-3. Започва
Седма минута от началото на матча, седма минута от началото на първото полувреме. Финален матч в турнира за Купата на България хандбал при мъжете между отборите на Фрегата Бургас и Добруджа от град Добрич. Минимално до този момент предимство за бургаските хандбалисти 4-3. Якубов, Венци Петров. Отново Якубов. Пред него Митко Асенов. Тежък е пилота. Тежък е Костадин Иванов, пилота на Добричли, и труден за опазване. Особено когато получи топката. Сега сбъркаха в подаването си към него. Христо Йорданов. Ще има ли бърза контра? Не, сгреши Йорданов в подаването си към Милен Стоянов. Може би е малко в повечко в тези минути напрежението сред домакините. 7 минути 8 започва от началото на матча. Фрегата Бургас, Добруджа 4-3. Якубов. Коев. Венци Петров. Отново Коев. Костадин Иванов. Бележи това, за което казах преди малко. Още едно потвърждение на моите думи. Пилота Костадин Иванов е много труден заради своите килограми за опазване, така че противодействието срещу него трябва да включва удар по ръката, за да не може да овладее топката и да се обърне с нея. Видяхте какъв беше резултатът, когато топката е в неговите ръце. Милен Стоянов. Христо Йорданов. Димитър Петков. Не се получи тук набирането. Христо Йорданов. Той обаче успя срещу Венци Петров. Първи гол и за Христо Йорданов за Фрегата Бургас. Ето, че от тези 5 гола, 5 са голмайсторите. Бележи своят първи гол в матча и Венци Петров. Нямаше атака срещу него и нямаше как да се ориентира вратаря Пламен Иванов. 5-5, 9 минути. Александър Димитров. Емил Иванов предугади посоката на изстрела от дясното крило. Не трепна. Високо задържа горе над главата си двете ръце и видяхте резултата. Както и сега, Пламен Иванов не позволява на Йордан Стоянов да го преодолее от лявото крило. Христо Йорданов се понася напред. Христо Йорданов. Асенов. Фрегата! Фрегата! 6-5. Втори гол в сметката на Митко Асенов. Коев. Якубов. Какъв ще бъде отговора на гостите от Добруджа? Една промяна в техния състав виждам. Те е на позицията дясно крило, където е включен млад състезател. И гол на Якубов. Трети гол на Джошкун Якубов. Трябва да са наясно хандбалистите на Фрегата, че без да атакуват няма как да разчитат на успех. Всичко в хандбала започва от агресивната защита, която не позволява на съперника да стреля безпрепятствено от различни позиции. Христо Йорданов. Петков, който също е пазен много плътно и не може да се изяви като топ стрелец. Свободно хвърляне за Фрегата. Николай Запрянов, стана вече дума за него пред защитата. Димитър Петков обаче след това свободно хвърляне успя да се вдигне и да отбележи седмият гол. Втори гол за Митко Петков и седми за Фрегата. Поглеждаме часовника, 10 минути и 40 секунди от началото на тази финална среща. Спор за Купата на България. 18 години след 96-та. Гол! Евтимов. Гол на младия
хандбалист на Добруджа, Николай Евтимов. Първи негов в матча. Не беше особено голям ъгъла, но пък и вратаря Светослав Георгиев не можа да отрази неговият удар. Милен Стоянов сега срещу него, Джашко Некубов. Вижте колко изнесена напред е защитата на Добруджа. Петков! Чудесно, чудесно взаимодействие. Гол в Фрегата! Александър Димитров, асистента на този гол, видя свободния Митко Петков. Той пък влезе в коридора, свободният коридор, и завърши с гол. Трети гол за Димитър Петков. Фрегата отново с един преднина пред опонента. Сега намесата на Светослав Георгиев е повече от добра след стрелбата на пилота Костадин Иванов. Не трябва да се бърза, трябва ни още един гол. При това вече ще падне това напрежение, което до някъде все още владее, мога да кажа, хандбалистите на Фрегата Бургас. Знаете как е пред домашна сцена, освен че стените помагат. Митко Асенов! Гол! Митко Асенов! Трети гол на този симпатичен Плешивко в отбора на Фрегата Бургас. Трети гол и официално предупреждение за треньора на Добруджа Георги Андреев за това, че апострофира съдийската двойка. Не знам с какво не беше съгласен Георги Андреев. За нас по-важното е, че Фрегата води с 9-7 след вторият гол на Митко Асенов. 13 минути отминават от началото на първото полувреме и на срещата. Фрегата води с 2 гола. Разсеяна стрелба на Красимир Коев Чакала, която праща топката над напречната града на Светослав Георгиев. Фрегата напред. Милен Стоянов. Андреев. По-често трябва да тръгва от своята позиция и да търси пролука наляво в нападението, тъй като при изнесената напред защита точно това е начина. Митко Петков! Гол! Фрегата! Четвърти гол. Димитър Петков уверено тегли Фрегата напред към Купата на България. 10-7, 14 минути близо отминават от срещата. Фрегата Бургас успява да наложи своето превъзходство до този момент над шампионите от Добруджа. Много добро взаимодействие между Красимир Коев и крилото Йордан Стоянов, което се е хубаво, няма как да го отречем. Тук бе приспана защитата . Гол! Голям матч се очертава за Митко Асенов. Митко Асенов, виждаме, уважаеми зрители, че сред VIP гостите в зала Младост е и кмета Димитър Николов. Спази своето обещание да присъства на финалният матч и да връчи купата на Фрегата Бургас. Дано това се случи след 60 минути игра. 11-8. 11-8 по 4 гола за Митко Асенов и Димитър Петков. Сега обаче и четвърти гол на сметката на Джошкун Якубов, основният реализатор в състава на шампионите от Добруджа. Висока резултатност в отминалите 15 минути. 20 гола, повече от един на минута. Това искат да гледат зрителите тук в зала Младост. Убеден съм и вие пред телевизионните екрани. Александър Димитров. Няма как да се завърти париране от Венци Петров. Христо Йорданов. Христо Йорданов. Нарушение срещу него, свободно хвърляне. Все по-плътно пазят хандбалистите на Добруджа, все по-плътно, все по-малко пролуки се откриват за
състезателите в синьо-бели спортни екипи, но тук вече трябва да идва на помощ бързото мислене, бърза реакция, опита, рутината. Николай Андреев. Николай Андреев сам! Съдиите прецениха, че Митко Асенов е поставил неправилен заслон и топката е за гостите от Добруджа. Започва 17-та минута от началото на срещата. 17-та минута интересни до сега бяха отминалите, в които Фрегата успя да вземе аванс от 2 гола с надеждата да го увеличи. Венци Петров, Йордан Стоянов на крилото. Отново Венци Петров, Красимир Коев. Удобен финт. И чудесна хълбочна стрелба на Джошкун Якубов. Много трудна за отразяване от защитата. 10-11. 5 гола. 5 гола Джошкун Якубов в игра за пръв път от началото на матча Симеон Джемпериев. А под рамката се завърна Пламен Иванов. Христо Йорданов. Наказателно хвърляне, след като индивидуалната му акция бе спряна по непозволен начин. Няма да има наказание за хандбалист от Добруджа. Смяна на вратарския пост. Николай Костадинов вместо Емил Иванов. Това е Съби Кирилов. Съби Кирилов, това е третият вратар. Младо момче, а Мирослав Симеонов ще опита да реализира своят втори гол от тази позиция. Миро Симеонов. Отново е точен. 12-10. Фрегата напред. Фрегата пори вълните. Фрегата устремена към Купата на България. Фрегата иска да направи подарък на многобройните зрители в зала Младост и на зрителите на телевизия ЕРН, които имат единствено удоволствието и привилегията да наблюдават мачовете на своя тим. Добруджа. Йордан Стоянов, Венци Петров, Красимир Коев, Джошкун Якубов. Стрелба на Красимир Коев, разгадана от Пламен Иванов. Нямаше как от толкова далечно разстояние да разчита на успех Красимир Коев. Чувате и скандиранията в зала Младост. Пацо, Пацо, след кратък отдих той отново се върна под рамката. Да кажа на тези, които не знаят, той е с контузия от миналата седмица в Благоевград. Мощна стрелба на Симеон Джемпериев, за съжаление в страничната греда. Симеон Джемпериев имаше възможност да даде преднина на своя тим. Не знам, подготвя ли се зала Младост да вали дъжд отгоре. В момента правят ремонт на покривните конструкции. А все едно, че съм на открито. Това няма значение. Симеон Джемпериев. Отново няма успех. Симеон Джемпериев трябва да се отпуши и да му потръгне играта. Тогава става много опасен за противниковата защита и най-вече за вратарите. За него е ставало дума, премина в бургаския тим през зимната пауза. Много се разчита на него, освен в този последен матч, турнира за Купата на България и за предстоящите след месец и половина плейофи. Венци Петров търси начин да изпрати топката в мрежата на Пламен Иванов. Миналата година са отборници. Пламен Иванов пазеше в шампионския тим на Добруджа. Сега надяваме се в шампионския на Фрегата. 20-та минута, уважаеми зрители, започна на срещата за Купата, а Симеон Джемпериев трябва да се спре, тъй като след 3 неуспешни стрелби е закон да спре и да играе за другите, за своите съотборници. Николай Андреев направи всичко добре до момента, в който трябваше да насочи топката в вратата на Емил Иванов. Видяхте резултата. Контрата на Добруджа не се получи. Сега вече Фрегата Бургас има право да отговори. Александър Димитров, Симеон Джемпериев получи напътствие от менеджера Никола Добрев. Може би ще се скрие на позицията на пилота след тези стрелби.
И този път овладяха топката хандбалистите на Добруджа. Йордан Стоянов е като шило, дребен, пъргав. Джошкун Якубов с 6-ти гол само за 21 минути. Наистина сериозно постижение за млад хандбалист, какъвто безспорно е Джошкун Якубов, но явно натрупа доста самочувствие с игрите си в мъжкият отбор на Добруджа. Димитров. Петков. Запряно срещу него. Петков, Йорданов. Много добре освободен. Александър Димитров от крилото. Втори гол за Александър Димитров. 13-11. Отново преднина от 2 гола за домакините от фрегата Бургас. По 4 гола Петков и Асенов. По 2 Александър Димитров и Мирослав Симеонов и 1 Христо Йорданов. Топка за фрегата отново. Не трябва да се бърза. Милен Стоянов, Петков, Христо Йорданов. Защо пък, ако се открие възможност да не се натисне спусъка? Задържа правилно Христо Йорданов. Задържа атаката Андреев, Милен Стоянов. Милен Стоянов и Андреев определено длъжници до този момент на своя отбор. Подаване, което бе разгадано. Контраигра. Контраигра. След градата на Йордан Стоянов. Попадение. 7 вече поред за Джошкун Якубов. 12-13. 12-13. И тайм-аут за Никола Добрев. Тайм-аут. Не бива да се изпускат тези тънки, деликатни моменти. Успя фрегата в определени периоди от досега от миналите 22 минути да се откъсне с разлика от 2 и даже 3 гола. Но позволява на своя съперник отново да се върне в матча, както се казва. Фрегата Бургас срещу Добруджа, уважаеми зрители. Финален матч в турнира за Купата на България. Нов носител, разбрахте вече от снощното ни предаване. Нов носител ще има на трофея, след като Спартак Варна, спечелил отличието през миналата година, загуби полуфиналната си среща именно от настоящия съперник на фрегата Бургас, хандбалистите на Добруджа. Ще има ли промени след тайм-аута? Надяваме се позитивни за фрегата Бургас. Няма да се откажат лесно хандбалистите на Добруджа, които се изразходваха максимално снощи в матча след продължение срещу Спартак. До някъде повече сили съхраниха фрегата Бургас, но да видим. Христо Йорданов, Асенов. Не, Милен Стоянов, извинете, нямаше добра възможност да стреля към вратата на Емил Иванов, но Пламен Иванов. За сега вратарите и на двата отбора безупречни под рамката, мога да кажа. Поредица от успешни изяви. Милен Стоянов. Не му върви до този момент. Един гол, мисля, че нещата ще се подредят и при него. Седем минути до края на полувремето. 7 минути до края на полувремето. Фрегата Добруджа 13-12. Венци Петров. Коев. Якубов. Отново Коев. Поредният гол на Джошкун Якубов. Мисля, че е редно след толкова голове, които вкара в вратата на фрегата и то само за по-малко от 24 минути, да бъдат предприети други мерки срещу него. Може би ще се ориентира в тази насока менеджера Добрев. Димитър Петков и добавка на Симеон Джемпериев. Първи гол за Мони. Симеон Джемпериев и от него очакваме значително по-разкрепостена игра, резултатна
Има големи възможности с светкавичната си лява ръка. До сега не сме ги видели. Да се надяваме, че ще стане в следващите минути. Венци Петров. Джошкун Якубов. И отново за кой ли път. 9-ти гол на това момче. Девети гол на Джошкун Якубов. Тежкото оръдие в състава на Георги Андреев. Аз ви казах, че на 1 декември миналата година в шампионатният матч завърши с 8 гола, но сега само за 25 минути е реализирал 9. Ще подобри своя рекорд. Митко Асенов. Спрян непозволено от Джошкун Якубов, който ще почине 2 минути. Това е добра новина за защитата на фрегата Бургас, която ще си почини от неговите кинжални удари. За трети път на 7-метровата линия пък застава Мирослав Симеонов. Трето наказателно хвърляне в полза на фрегата Бургас. Мирослав Симеонов разнообрази стрелбата, този път над главата на вратаря. 15 на 14. 4 минути и половина остават до края на полувремето. Симеон Джемпериев вече изтегли Красимир Коев, основният гард в състава на Добруджа. Числено предимство за бургаските хандбалисти след отстраняването на Джошкун Якубов. Венци Петров, Николай Запрянов, Николай Евтимов, Запрянов. Андреев. И сега играта е спряна заради протестите на треньора на Добруджа Георги Андреев. Може би той ще получи и наказание да бъде отстранен от резервната пейка. Има вече официално предупреждение. Сега е санкциониран с 2 минути. Прекалено разпалено ми се струва реагира наставника на Добричлии. Може би за тази ситуация, в която претендира за нарушение свободно хвърляне срещу Николай Запрянов. А не последва сигнал на съдиите Марковска и Вутов. В спора се включва и менеджера на фрегата Бургас Никола Добрев. Намеса естествено на делегата Иван Костов и колегата му Десислав Симеонов. Как ще продължи играта, по какъв начин, дали нападението на фрегата Бургас, което бе пред реализиране на гол. 25 минути и 42 секунди от първото полувреме, 3 минути и 18, 4 и 18 до почивката. Само един гол е преднината на бургаските хандбалисти в този момент. Оталожиха се страстите. Ще продължи играта, а фрегата Бургас е с 6 срещу 4 след наказанието, което бе наложено на треньора на Добруджа Георги Андреев. Има и отстранен състезател преди това Джошкун Якубов. Сега 6 срещу 4. Петков. Николай Андреев. Не му се отдаде стрелбата срещу Емил Иванов. Беше задължен да вкара от тази позиция. Венци Петров. Сега ще играят за време зелените хандбалисти, за да изтече наказанието на Джошкун Якубов. Венци Петров. Коев. Петров. Коев. Призивите на треньора на фрегата Бургас, на менеджера Никола Добрев са да играе Джемпериев без нарушение. Много правилно и ясно, след като 4 в зелено се чудят по какъв начин да си комуникират, да задържат топката в своя полза, докато се върне техният съотборник. Сега тайм-аут за Георги Андреев в този момент. 3 минути и 38 секунди преди края на първото полувреме. Във важен момент за своя отбор взе тайм-аута Георги Андреев, освен че с 4 души, може би няколко съвети по какъв начин да продължат
срещу превъзхождащият ги като численост съперник. Се продължава естествено нападението на хандбалистите в зелени спортни екипи. Пак да кажа, 4 срещу 6. А резултатът е 15-14 за фрегата Бургас. Коев, Венци Петров. Петров, Коев, Стоянов, Петров. Твърде далечно е разстоянието, от което може да бъде изненадан вратаря Пламен Иванов в случая. Сега задължително трябва да завършим с гол. Петков, Йорданов. Петков, отново Андреев. И отново Андреев не успява от тази позиция, въпреки че си отвори достатъчно ъгъла. Вратаря Емил Иванов. Емил Иванов. 5 вече в състава на Добруджа, след като изтече наказанието на Джошкун Якубов. Трябваше друго взаимодействие да бъде измислено. Христо Йорданов. Джемпериев. Струва ми се, че вратаря излезе и се върна с топката, но Силвия Марковска даде да се разбере, че всичко е според правилата. Вярваме в нейното решение. 2 минути и 20 секунди. 2 минути и 20 секунди. Добруджа на път да се измъкне от тази деликатна за отбора ситуация. С 4 души не получи гол. Сега вече и 6 в игра. 6 в игра. Коев спрян от Димитър Петков. Крилото ще получи ли? Гол на Венци Петров. Защитата на фрегата е разкъсана, разпиляна. 15-15 гола. За съжаление, този важен момент в края на първото полувреме така и не бе използван от хандбалистите на фрегата. Христо Йорданов иска нарушение от съдиите, не го получава, не се разбра замисълът му. Поне за мен тръгна да подава, но като се отдаде възможност. Срив, определено срив в играта на фрегата Бургас, а Красимир Коев отбеляза вторият си гол и 16-ти за Добруджа. За пръв път гостите от Добрич повеждат в резултата. Невероятно, но факт. Толкова опитни, рутинирани състезатели, каквито безспорно са тези на фрегата Бургас, не успяха да използват своето предимство от 2 души в повече, за да превземат вратата на Емил Иванов. Димитър Петков. Тежкото торпедо на фрегата Бургас се пробуди 16-16. Поглеждаме и към часовника. Заключителни 30 секунди на първото полувреме. Ще успее ли един от двата отбора да се здобие с предимство на почивката? Петров, Стоянов, Коев, Джошкун Якубов. Гол на Якубов. 10-ти. Има време да отвърнем. 15 секунди до края. 15 секунди още. Петков. Лично пазене. 10 секунди. Христо Йорданов. Петков. 6 секунди. Джошкун Якубов ще бъде отстранен за втори път. За тази си намеса категорична е Силвия Марковска. Разправи и на пейката на резервите. 1 или 2 секунди ще има ли време за стрелба в фрегата Бургас. Димитър Петков, Христо Йорданов и Джемпериев. Какво ще последва? Мощна стрелба на Петков, но над напречната града, така с гол аванс. Добруджа се оттегля на почивката. След 30 минути игра Добруджа води на фрегата Бургас в финалния матч за Купата на България 17-16 гола.
И така, уважаеми зрители, начало на второто полувреме на финалната среща между отборите на фрегата Бургас и Добруджа. Спор за Купата на България. 16-17. Минимален аванс за хандбалистите от Добрич. Намеса отборът на фрегата продължава в състав. Пламен Иванов на вратата, Николай Андреев 13 на лявото крило, Митко Асенов. Имаше ли наказателно хвърляне? Имаше задържане, но отскубна се, стреля шанс. В случая след гредата Димитър Петков 11, Милен Стоянов с номер 20, Христо Йорданов 23 и 10 Александър Димитров. Красимир Коев с топката, Венци Петров. Същият е състава и на гостите от Добрич. Николай Запрянов 4, Йордан Стоянов 22 и Костадин Свилен Стоянов с номер 15. Димитър Петков, трудна позиция за стрелба, трудна и неуспешна, видяхте. Не бе даден шанс на случая на Венци Петров да порази вратата на Пламен Иванов. Коев, Запрянов, Венци Петров. 5 души са гостите от Добруджа, но успя да се измъкне Красимир Коев. А Пламен Иванов, последна преграда, надежна за кой ли път не само в този матч. Христо Йорданов, Александър Димитров. Ще има ли наказание? Наказателно хвърляне. Мирослав Симеонов. И най-малкият вратар този път от състава на Добруджа. Юношата Николай Костадинов разгада стрелбата на опитния хандбалист в състава на фрегата Мирослав Симеонов. Няма промяна в резултата. 17-16. Костадин Иванов плонжира върху топката. Продължава Добруджа напред. Коев. Венци Петров. Коев, срещу него Милен Стоянов. Малко преигра Красимир Коев чакала. Нямаше такава агресия от страна на Милен Стоянов. Венци Петров. Стоянов, Петков, Христо Йорданов. Няма сигнал, няма и гол. Поредната атака на хандбалистите на Добруджа. Джошкун Якубов. Добре, че насочи топката не в мрежата на Иванов, а в страни от нея. Александър Димитров. Милен Стоянов. Ето, че се отпуши и едрогабаритният Милен Стоянов. Негов първи гол в матча.
Убеден съм, че няма да бъде последен. Якубов, Коев, Петров, Коев, Якубов, Петков, Йорданов. Ще има ли бърза атака за домакините? Петков към Александър Димитров. Няма. Бързо се върнаха зелените. Бързо се върнаха и затвориха подстъпите към вратата на Емил Иванов. Затвориха подстъпите. Всичко започва от начало. Отново Милен Стоянов. Срещу него действа Джушкун Якубов. Равенство в резултата. 5 минути от началото на второто полувреме. 17-17. Йорданов. Най-сетне наказателно хвърляне. Сега вероятно ще бъде сменен изпълнителя за фрегата Бургас. Да, Димитър Петков се насочва към 7-метровата линия след пропуска на Миро Симеонов, а на вратата отново младока Николай Костадинов. Николай Костадинов под рамката за Добруджа. Усети отново ъгъла, но в незащитената част бе насочена стрелбата на Димитър Петков. Шести гол за Митко Петков. 18-17 напред фрегата. Още една възможност. Топката е на фрегата. Христо Йорданов. Не стана, не се получи. Много бързо, много организирано. Като истински отбор действат Добруджа, когато се касае за връщането в защита. Всички като един ластик назад и така застигат откъсналите се от фрегата хандбалисти към предните позиции. Милен Стоянов. Не може това взаимодействие да стане с Митко Асенов на по-малко и от метър един от друг. Петков. Петков обаче знае как да поразява вратата на Добруджа. Деветнайсет 17 фрегата. Време е публиката да се оживи. Подкрепа е необходима на отбора на Никола Добрев. Коев. Коев. Венци Петров. Коев. Якубов. Тежкият пил от Костадин Иванов. Струва ми се, че ако бъде неутрализиран Джушкун Якубов, мощта на Добруджа в атака ще бъде чувствително принизена. 10 гола има той на сметката си. 11. 18-19. Христо Йорданов. Свободно хвърляне. Асенов, Петков. Не. По-късно ще се вдигне Александър Димитров. Много твърдо срещу него Йордан Стоянов. Димитър Петков нямаше възможност да отскочи. Сега ще го направили. Падат като круши защитниците на Добруджа, но пък няма наказателно хвърляне. Христо Йорданов, Димитър Петков. Сега съдиите видяха нарушение на Христо Йорданов срещу Венце Петров. Топката е в притежание на съперника, който подхваща атака. 8 минути и половина от началото на второто полувреме. Около 22 минути до края на този изключително интригуващ двубой. Последен финал за Купата на България. Митко Асенов, Петков, Йорданов. Асенов. Ще стане ли тази контра за домакините от фрегата? Какъв шанс за Митко Асенов. Изигра може би по най-добрия начин тази ситуация. Направи последната дълга крачка, но нямаше наистина
късмет. Видяхте по какъв начин топката се отби от страничната града. Коев, Венци Петров продължават и сега хандбалистите на Добруджа да търсят път към изравняването на резултата. Пламен Иванов срещу Красимир Коев. Йорданов, Александър Димитров, Петков. Свободно хвърляне след намесата и на вратаря Емил Иванов. Още е необходимо усилие в нападение, така както стана в края на първото полувреме. Димитър Петков продължава да бележи топ реализатора на Фрегата и да тегли своя отбор към купата. Призивите на менеджера Никола Добрев: играйте в защита. 20-18, още точно 20 минути до края на срещата. 20 минути до края на срещата. Коев, Джошкун Якубов, Свилен Стоянов, Пламен Иванов срещу него. Стилян Стоянов с слаба анемична стрелба, която не бе проблем за Пацо. Искаме още един 21-ви гол. Милен Стоянов, Николай Андреев. Това спокойно можеше да бъде отседено и като наказателно хвърляне, тъй като Красимир Коев държеше ръката на Милен Стоянов. Йорданов. Александър Димитров. Фрегата напред. 21-18 след гола на Александър Димитров. Коев. Петров. Коев. Топка за Фрегата. Митко Асенов. Невероятен гол! Митко Асенов! 22 Фрегата, 18 Добруджа. За пръв път, уважаеми зрители, от началото на матча отборът на Фрегата побежда с аванс от 4 гола. 4 гола напред е Фрегата. Джошкун Якубов успя да прехвърли ръката, но не направи нищо в последствие. Все пак Добруджа. Якубов измори се. Александър Димитров! Саши! Браво, Саши! Ево Саши! Фрегата! Гол! Гол! 23-18 гола. Тайм-аут за Добруджа. Последни опити на наставника Георги Андреев да внесе някакъв порядък в действията на своите хандбалисти, които са на път да се примирят с превъзходството на Фрегата в този последен матч за Купата на България. Край на тайм-аута. Едно изключително важно предимство за Фрегата Бургас преди тези заключителни около 18 минути до края на матча. 5 гола наистина са много при това време. Александър Димитров. Александър. Саши! Гол! Александър!
24-18 до края на матча. Точно 17 минути и ми се струва, че точно в този момент хандбалистите на фрегата Бургас докосват купата на България. Докосват купата, но нека не избързваме, нека дочакаме самият край. Якубов. Топка за фрегата. Николай Андреев. Милен Стоянов. Подцени ситуацията. Милен Стоянов подцени ситуацията. Нацени пък вратаря Емил Иванов възможностите на Йордан Стоянов. Не, че не е бърз крилото на Добруджа, но този пас бе прекалено силен за него. Сигнал в регата да пори още по-мощно вълните и да трупа още разлика в края на този финален матч за купата. Димитър Петков. Не удържиме, Митко! Не удържим! 25-18. Треньорът на гостите от Добруджа Георги Андреев седна на своето място, явно предусещайки, че не може да опонира на отбора на фрегата, неговия тим. Ние пък ще искаме още и повече фрегата да увеличава своята разлика. Якубов и Пламен Иванов. Фрегата свири, фрегата дава сигнал за нова атака. Нови торпеда към кораба на Добруджа, който потъва всеки един момент. Милен Стоянов. Гол на Милен Стоянов. Втори. Рухнаха вече хандбалистите на фрегата след този гол. 26-18, по-малко от 15 минути до края на матча. Менеджера Никола Добрев обаче постоянно основе на пейката на резервите край страничната линия на игралното поле. Постоянно насърчава своите момчета да бъдат концентрирани до краен предел. Венци Петров как ще доиграят наказателно хвърляне. Пази във вратарското поле Христо Йорданов. Правилно отсъждане. Пламен Иванов ще отстъпи мястото си или не? Ще остане на гол линията. Срещу него е Венци Петров. Пацо, скандира публиката в зала Младост. Айде, Пацо! Над главата му прати стрелбата Венци Петров. 19-26. От доста време хандбалистите на Добруджа нямаха гол в своят актив. Ето, че това стана. Заключителни 14 минути, в които фрегата Бургас трябва да извърви, за да триумфира с купата на страната. Купата на България, която ще бъде връчена на отбора лично от кмета Димитър Николов. Още един гол на Милен Стоянов. Още един гол. 27 на 19. Коев. Всичко, уважаеми зрители, приключи в средата на това второ полувреме до 45-та минута. Стана вече ясно, че хандбалистите на фрегата няма да позволят купата да напусне град Бургас. Коев. Йорданов. Има условия за контраигра. Митко Асенов. Тази стрелба! Сега беше момента Сашо да врътне топката покрай Емил Иванов. Якубов. И Пламен Иванов. Изглежда, когато отиде на позиция на левия гард, Джошкун Якубов е по-лесно разгадаван от вратаря на фрегата Пламен Иванов.
на отсрещният край. И сега виждате на вашите екрани менеджера на фрегата Бургас. Никола Добрев се съблече с бяла фланелка в момента. С изписано името на неговия учител в хандбалната игра, Симеон Пишманов, който е тук сред зрителите в зала Младост. Силвия Марковска и Йордан Стоянов в диалог. Не вярвам, който и да е състезател, как може да разчита на успех в спор с съдия. Свободното хвърляне е за фрегата Бургас. 11 минути и 50 секунди до края на тази среща. Тайм-аут. Тайм-аут за фрегата Бургас. За тези от вас, уважаеми зрители, които не са разбрали резултатът от срещата за трето място и бронзовите медали в финалния турнир за Купата на България, Спартак Варна надигра убедително Интер Академик от Благоевград 36 на 21 гола. И по този начин се окичи с бронза в турнира. Миналогодишният носител на трофея отстъпи 2 места надолу, а фрегата Бургас е на път да вдигне първа купа в своята клубна история. Фрегата Бургас е един от най-младите клубове в хандбалното семейство на България, създаден през 2005 година. За първа година в компанията на отборите от елитната А група при мъжете, освен че ще вземе купата, ще направи всичко възможно да атакува и шампионската титла. Христо Йорданов, Николай Андреев, Милен Стоянов, вратаря Емил Ванов. Все повече успешни прояви срещу нападателите на фрегата за стража на Добричлии. Милен Стоянов. Поглед към часовника. 11 шампионски минути за хандбалистите на фрегата Бургас. Христо Йорданов и този път Емил Иванов с тяло спря изстрела на лявата ръка на фрегата Джошкун Якубов. Когато има защита срещу себе си, няма капита на успех Джошкун Якубов. Красимир Коев. Венци Петров. Якубов. И отново Пламен Иванов. Милен Стоянов ще бъде отстранен за 2 минути. Макар че тежкият пилот Костадин Иванов го хвана за ръката и го завъртя. Тези тенки ситуации би трябвало да следят съдиите. Някой път ги виждат, някой път не и отсъждат обратното, но това едва ли има някакво фундаментално значение, уважаеми зрители, след като фрегата е на 10 минути от мига, в който ще триумфира с Купата на България. Наказателно хвърляне, спечелено отново от Костадин Иванов. Венци Петров отново ще опита да спечели дуела с вратаря Пламен Иванов. Петров. Пацо е голям. Пацо отново затвори вратата. Петков. Андреев. Митко Асенов преминал в средата, след като имаме отстранен състезател. Милен Стоянов е извън игра. Николай Запрянов пък е изтеглил към центъра Христо Йорданов. 4 сега трябва да осъществят атаката на фрегата Бургас. Митко Асенов. Скрит пас. Скрито подаване към Николай Андреев, капитана на фрегата, но Стилян Стоянов фаулира. И странично хвърляне за фрегата след поредната
Много силна изява на вратаря Емил Димитров. Александър Димитров. Изгубихме топката. Контратака на Добруджа. Добруджа продължава и сбърка. 27-19. Такава разлика голяма, убедителна пожела кмета на Бургас Димитър Николов в финалната среща. Явно са чули думите му състезателите на Никола Добрев. Още малко остава до момента, в който всички дружно в зала Младост ще ликуват с хандбалистите на Фрегата. Имаше колебание в един момент в края на първото полувреме в отбора на Фрегата. То бе бързо преодоляно. Още с началните 7-8 минути на първото полувреме те дадоха на своя съперник ясна индикация, че няма как да изпуснат трофея тук на родна земя пред многобройната си публика, която се увеличава все повече с изминалите срещи. Убеден съм, че тук в зала Младост ще бъде още по-празнична обстановката и по време на плейофните срещи в първенството. Милен Стоянов. Андреев. Стоянов. Осем минути. 8 шампионски минути. Явно се доиграва този матч. Има пасив. Даден от съдията Йонковото. В пасив трябва да бъде изстреляна топката от Фрегата. Петков ще направи това. И отново Емил Иванов. Емил Иванов. Нека си пази, но трябваше да направи това по-рано. Сега само не допуска разликата да става разгромна за неговия тим. Милен Стоянов. Петков. Венци Петров. Имаше наистина нарушение. Преовладяване на топката от Стилян Стоянов. Малък реверанс към гостите от Добруджа. Наказателно хвърляне след намесата на Пламен Иванов. И ако сега успее да затвори вратата си срещу изпълнението на Джошкун Якубов, наистина Пацо не само, че ще бъде определен като най-добър вратар на турнира, но спокойно може да получи приза и за най-полезен състезател през тези два състезателни дни тук в зала Младост. Александър Димитров. Умее да стреля и от такива позиции. Не от дясното крило. Не очакваше като че ли вратаря Емил Иванов точно Сашко да отправи тази стрелба. Якубов. Венци Петров. Под напречната града, трудна за отразяване топка и то от съвсем къса, близка дистанция, някъде от 5-я метър изстреля топката. 20-28 гола. 8 гола продължава да бъде разликата в полза на Фрегата Бургас преди заключителните точно 6 минути до края на срещата. Милен Стоянов. Имаше нарушение срещу Йорданов и Димитров, не отсъдено от съдиите. Джошкун Якубов. След като отбеляза 10 гола през първото полувреме и започна с 2 през втората част. Ето, че и той изпадна в един вид безтегловност след серията от успешни намеси на Пламен Иванов. Симеон Джемпериев ще влезе в игра за Фрегата Бургас. Милен Стоянов, кой ще бъде заменен? Александър Димитров. Нямаше резон при тази стрелба. Контраигра. Отново вратаря Емил Иванов надцени възможностите на своите съотборници. Милен Стоянов отстъпва мястото си на Симеон Джемпериев. Димитър Петков. Джемпериев.
5 минути 4:50 до края на матча. 28-20 в регата Бургас срещу Добруджа. Якубов. Якубов срещу Джемпириев. Имаше ли някакво съприкосновение? Топката е в аут и подхващат атака домакините от фрегата. Търсят своят 29-ти гол в матча. Джемпириев. Самостоятелна акция, завършила без успех. Добре се отскубна от защитата, но не намери мрежата на Добричли. Якубов. И Пламен Иванов. Пламен Иванов заслужи приза за най-добър вратар на турнира. Митко Асенов. Джемпириев. Ето го Джемпириев. 29-20. Последния акорди на този матч, в който съвсем заслужено фрегата Бургас доплува до купата на страната. Съвсем заслужено след значително по-добра игра през втората част. Якубов към Костадин Иванов. Етюд от народната топка с обръщане не демонстрира Костадин Иванов в страни, далеч от вратата. Росен Колев в игра. Росен Колев и Иван Маджаров, двама от младежката формация на фрегата. Асенов. Гол на Венци Петров. 21-29. Маджаров. Митко Асенов. Колев. Андреев. Маджаров. Минута и половина до края на матча. 16 годишни са Росен Колев и Иван Маджаров. Нямат необходимото самочувствие. Има го Димитър Петков. 30-21. 70 заключителни секунди на този матч, в който фрегата Бургас, след които ще триумфира с Купата на България. Купата на България остава в Бургас, зала Младост за хамбалистите на фрегата. 50 секунди. Коев. Петров. Асенов. Най-после Николай Андреев. 31-21. 40 секунди. Пламен Иванов. Герой в този матч. Най-сетне Джушкун Якубов. 20 заключителни секунди. 20 секунди делят фрегата Бургас от триумфа с Купата на България. 15-14. Петков. Димитров. Маджаров. Димитров. Андреев.
Няма да стане този пас. Край на матча. 31-22. Купата е за Фрегата. Купата е Фрегата. Радвай се, Бургас. Радвай се, хандбален Бургас. Трофей за нашите хандбалисти. Крайен резултат 31-22. Господин Добрев, стана това, което очакваше цял хандбален Бургас. Фрегата триумфира с купата тук пред своя публика. С какво свързвате този успех? Виждаме тук вашият учител. Абсолютно. Това е моя учител Симеон Пешманов, който за мен е най-добрият треньор в България, като се започне там участието му като старши треньор на националния отбор мъже 74-та година на световното, завоювал 11-то място и мисля, че ме е научил през годините, когато бях състезател при него, ме научи да бъда и състезател и треньор. Смятам, че много полезни съвети ми даде преди започването на финалната среща и аз изпълних неговите указания и ние закономерно второто по време успяхме. Предполагам, ще раздадете много целувки на всички тук в зала Младост, които проследиха този невероятен успех на Фрегата Бургас. Какво още искате да им кажете? Абсолютно им благодаря за подкрепата днескашния ден и смятам, че това се получи един хубав празник в град Бургас и дано в бъдеще и с шампионските мачове от плейофната фаза покажем добри игри и защитим името на Фрегата. Целувки към камерата и към зрителите.